Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Един от най-титулуваните боксьори в България, Серафим Тодоров Сарафа, беше в Петрич като гост на държавният личен отборен шампионат по бокс за младежи до 18 години. Сарафа е сред най-успешните български боксьори за всички времена. По време на неговата кариера има 3 световни и 3 европейски титли. Два пъти е избиран за спортист на годината. На летните олимпийски игри в Атланта през 1996 година Тодоров побеждава Флойд Мейуедър, състезател по бокс, непобеден в професионалната си кариера. До днес Серафим е един единственият човек победил Флойд в боксов матч. Липсва ли ви ринга, господин Тодоров? Много ми липсва, то на мен ми е останало, аз то ми е в кръвта, аз мен не знам, аз това не е било от мен, но мен всеки го знае, че ме е даден от коре и много ми липсва. И живот и здраве сега, аз бягах в Германия, върнах се преди една седмица се върнах и то вече ми е много, аз много години вече бях се дръпнал от от този спорт, но то си милея за този спорт. Там продължих в Германия, така една годинка бях като помощник треньор, имах такива фенове, дето много ми помагаха, те мои фенове. И много ми обичаха, един немец и той ми вкара в залата, той ми подържаше така една година с заплати. Обаче, как да ви кажа, там то другото съвсем е друго бокса, различко, както нашия бокс. Искам да си бъда тук. И да видим сега живота и здраве. Ще поговорим да видим къде ще взема зоната, къде ще взема зона, да бъда, да си тръгна, да реализираме този спорт. Много сериозно ще подходиме с нещата, ще видя и с ръководството ще говоря. Чувствате ли оценен господин Тодоров в собствената си родина? И ако се върнете назад, пак ли бихте взели решението да се състезавате за българския триколор? Сега, аз съм едно такова момче, то всеки ми знае, целият живот ми знае. Аз си казах едни много истини в живота, че много бях обиден, че толкова съм направил. На мен имах толкова оферти, ама толкова оферти имах по света. Те знаеха, само на мен имаше, само за мен имаше такива оферти, но никой не беше така предложено. Просто аз си бях родолюбец, обичах си родината, обичах си хората, обществото тук и все ми беше хубаво така да съм си у България, обаче след бокса, като приключих с бокса и така, видях, че хората... Приключи отношението на хората и държавата към... Отношението, те морала, мисленето им, това реално мислене да има към мене, тая реална душа, така реална обич да имат към мене, никой. Знаехте, че така ще се развият нещата, бихте ли състезавали за българското? Никога, веднага си подписвах договори, нямаше да се раздам толкова титли, аз съм такива титли съм правил, най-добрия на Европа, най-добрия на планетата, толкова титли, световни, европейски, олимпиади, просто аз като бях в Германия, то всеки знае Серафим Тодоров, кой е, те хората не са го забрали, аз съм записан с златни букви и те така просто... И ще видиме за живот и здраве сега. Аз не съм такъв конфликтен човек, така зловен човек, не дето да остана с такива злови мисли. Не. Винаги. Аз пак ще си дойда тук, сега ще говоря с ръководството нещата и ще си продължи пак в България. Аз съм... Тази държава ми се даде като спортист мене. Те ме направиха спортист и аз не мога да го отричам това нещо. Какво ще пожелаете, ще кажете на малките и по-големи боксьори? Аз много желая тия момчета, как е било, да са живи и здрави първо, Бог да ги благослови и да имат това реално чувство, че бокса винаги е било на ниво на първите редици, винаги сме били по света и те искам така да се мобилизират и да търсят тази реализация, винаги да бъдат едни от най-добрите и когато чужденци трябва да играят с българи, да имат то респект, да кажат, аз българин ще играе, как трепереха от нас. Това им пожелавам, да са живи и здрави. Сарафа казва, че се радва от новото попълнение в бокса, но препоръчва по-сериозен подход, повече мачове, повече спаринги, постоянно търсене на реализация, защото с малкото мачове през годината няма как да има подготвени състезатели в този спорт, обобщи Серафим Тодоров. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.